Миенето на улиците в София продължава. Заради благоприятните метеорологични условия, тази събота и неделя екипите на Столичния инспекторат минават по софийските булеварди с автоцистерна. Дейностите се изпълняват и през нощта, за да не се пречи на движението. Мият се улици, тротуари, основни улици в кварталите. Дейностите, които предхождат миенето на централните софийски улици, са метене, което е задължително, за да бъде по-ефективно след това дейността по миене на улиците. Това, което трябва да се отбележи е, че това лято има 3 или 4 пъти повече почистване, отколкото предходни години. Надявам се, че столичани са го забелязали това нещо. В неделя ще се мият основни вътрешноквартални улици в столичния квартал Яворов. Почистването поетапно ще обхване целия град.